Художници без брой. Една картина. Но да видим кой. Може би без бой. Ще стане рицарят на четката. За тази година. Реших да подкрепя рицар на четката, защото това са едни хубави каузи, инициативи и едни хубави награди. И смятам, че когато аз награда дадено дете или даден човек, смятам, че естествено това ще му вдъхне още повече кураж, сила и мотивация да продължава да твори и да прави, защото много добре знаем всички, че в изкуството е много важно да имаш муза, която да ти дава криле. Продължаваме напред, го казах, защото силата на човека е в неговата собствена вяра в себе си. И когато един човек спре да вярва, всичко е приключено. За рицар на четката, избрана с SMS гласуване, не искам да награда тази малка принцеса. Честито. Благодаря. Браво, да се справиш все така добре. И си много талантлива, това мога да ти кажа. Как се казваш? Мария Магдалина Тодорова Брейкова. Браво, честито още един път. Благодаря. Добър вечер, дами и господа. Добре дошли на церемонията по връчване на приза Рицар на четката. Здравейте, рицари. Рицари на таланта, доброто, цветовете в живота. Аз и Кобрат решихме да подкрепим тази инициатива и този проект като цяло, защото в него участват доста хора, над 1000. Децата са над 600. Бокс е изкуство, за рисуването също знаем. Това също е съревнование и то доста ожесточено. Очакваме в нашия спортен център, за да видим кой как рисува. Аз съм Стефан Дамилов. Но кой ще получи главната роля в красивата пиеса «Рицар на четката»? Но кой ще е рицарят на актьорите? Здравейте, аз съм Ненчо Балабанов и искам да поздравя от сърце всички участници, победители, номинирани и приятели на «Рицар на четката» 2016. Бъдете живи и здрави, творете от сърце и с размах! Поздравявам организаторите на проекта «Картина от мнозина», тъй като наистина това е една чудесна инициатива, в която участват художници от цял свят и деца. Много съм щастлива, че ще имам възможността да връча статуетка. Моите прогнози винаги са точни, но кой ще е рицарът на четката, времето ще покаже. Стефан Каменов на 14 години. Прекрасен си, Стефане! Искам да кажа колко много съм щастлива, че съм поканена да подкрепя тази прекрасна идея на тези млади хора. Това, че са се сетили по някакъв начин за художниците, за хората на изкуството, за тези, които израстват като такива и тези, които вече са, е изключителна кауза, за която заставаме и аз и Андрей с цялото си сърце. Много талант има в тази държава. Обаче, ако сме заедно, тогава няма да имаме равни. Абе, на тази хубава страна, ако беше един убеден народ, какво щяхме да правим? То ще стане чудо. Колко са цветовете на дъгата? За всеки художник цифрата е различна. Важното е, че са много. И точно това ни дава крила, за да можем винаги да виждаме света по-пъстър и по-хубав. Бъдете живи и здрави! Успех на всички, които участват в тази прекрасна кампания. Само 5 години от началото, но то ще създаде много, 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 много летящи хора. Никога да не си прибирате крилата, защото винаги има причина за летене. Живеем в време, където всеки се хвали, че е прагматик, успелият човек. А няма по-голямо щастие от това да бъдеш погален от съдбата, да се занимаваш с изкуство, да можеш да отразиш това, което виждаш. Затова аз не мога да не приветствам наистина тази инициатива, прекрасна инициатива, да се извадят хората на изкуството, да бъдат показани на света и най-вече да бъдат привлечени децата към тази идея. Рицар на малките художници деца, Мария Минчева. Благодаря,
че ме избрахте за художничка. Няма да бриз да бери на глава, ще намеря смисъл да остана. Няма да бриз да бери на глава, нали съм тук, не съм избягал. Изумително хумване. Да се съберат в едно толкова различни творци, всеки със своя индивидуалност. Има нещо символично в това. Днес, когато всеки е за себе си, когато хората на изкуството са толкова разединени в грижата за оцеляване, да ги обединиш, да покажеш каква сила са, когато са заедно, това е идея достойна за огромно уважение. Всеки един от нас, като направи по нещо добро, се променя страната. Малко, голямо, средно, всеки според възможностите. И с таланта на тези хора да вървим напред. Като че ли, въпреки всичко, ще има България. Рицар на бизнеса за деца. Наградата печели Константин Инкьов, 11 години. Аз дойдох. Спечели? Благодаря. Рицар на бизнеса големи. Петър Мичев. Рисувам повече от 40 години. Това е първата награда в живота ми за това, което правя. Всичките сте един път. Благодаря! Успех!